Какво става, хора? Продължаваме половин живот и боже господи, направо почва с цялата играта. Мисля, че имам базука, мисля, че мога сваля, обаче смятам да го рамна. Ууу, псипама. Има базука, тук е моето време. What? Значи патронче му могат да отблъснат. God damn it. Добре. Айде, чао. Чао. Чао с това е. Бай-бай. Гъджа. А сега тук мисля, че трябва да... Чай да видим. Не е това. А, ето базука, бе. Обаче въпросът ми е следния. Да, ето. Искам да разчистя цялата улица, сериозно ти казвам, че. Моля, трябва да ме направите кефа да изчистя цялата улица. Това не мога го помръдна. Естествено, той е вътре с амуниции, ти остави да го мога го помръдна. Иска да изчистя улицата, да направя хубо на хората. Разчистихме много добре, бих казал аз. И това го забравяхме, кара. И аз прям тук има... Лоудинг! Уп-уп! Мек, смета пак да ме обърнеш се. А този път не ме обърна. Кво? God damn it, това мина ли беше? Не! Не! Jump! Тя ми де. Отпреди не знам какво стана, ама. God damn it, нападат ме. Срама, няма ти ли, бе? Какъв бич ми сложи, човек. И всяко. Аз тук му осмина. Слаб тия фарма, мое тъмче. Ме! О! Трябва да видим, да огледам тая къща. Уу, има някой. Бой, как ма чакали, човек. Ой, сама ли се затвори? Кой затвори вратата? Бе, духови човек. Още чувам, още чувам.
Кой обсипа, бе? Това засада ли трябва да е, или? Това е пълна засада, човек. Хич не ти я призарежда. Добре. Успяхме. Живото много ми взеха, човек. Много ми взеха, ама продължавам. Не ми кажа, че ще е така цяла игра. Не, не, добре, смисъл, хубаво. Ця. Сега трябва да разчитя пак всичко. Гайз, снайперино, човек. Не видим този куш напре. Към мен ли идва, тюе? Този към мен ли идва? Не. Окей. Чай, че швърна нашата кола. Бе, знаеш какво ми стана? Интересно ми стана нещо. Чай, ще ги разчистя насам. А, виж, отзади има такова. Интересно ми стана едно нещо, искам да видя. На! Давай, давай, давай. Откъде ма стреля, че? О! Сериозно ли си такъв чекава, бе, Лайнар? Чувам ги. Бей, шифтваш ли ми, бе, животно мръсно? Гранатен! Бей, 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 на колко малко останах, човек. Тука никъде да нямаш хора. Ми... Трябва да намерим с нещо да се напълня, защото... Така, колата. А, ето кое. Ще бъде добро. Бром. Баба. Пиу, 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 пиу. Окей, окей. А, и тук моето място е. Не това е.
Обаче мисля, че трябва да дойда с количко. А не. Да, с колата ще дойда. И сега го прем, бе. Всъщност... С колата? Не, с колата ще муем, ако не е не варил. Чай да го подготвим, ако нещо случайно се обърка. Let's go! Гадемет кола. Аре бе! Кафак. Стига ма дразни бе, кола. Не ми дай да скоча отгоре, човек, като тръгна и... Добре. Окей. Напълних ми се малко. Продължаваме! Let's go! Лоудинг скрин, нали е това? Лоудинг. Някой стреля. То сигурно е бил на пост. О, тук ще има меле. Чух някой да влезе и да излиза. Фак. Готови ли сме за бой? Няма да има никой накрая. Базука има. А, тук има някакво нагорнище, някакъв тауър. Какво ли ще правим? Интересно. Много интересно. О май гад! Тригърна готово долу. Па-ба! Виждам, че много долу има нещо. Позволявам се да изпълвам базуката, защото... Да, мога безкрайно да се презареждам базуката тук. Предполагам, че ще има самолетче тук, ама я да видим какво ще стане. Я да видим. Тук смятам с пушка да им вля. Какво сте правили тук, гадях? Изкарам мякъл, човек! О май гад! Знаех се, че чух нещо. Въй направо, това е като някакъв кошмар, човек. Това е като някакъв кошмар, да виж нещо черно ти изкача от зая, човек. Въй, what the fuck? О май гад! Направо ми изкара всички тия къли, човек. О май гад! Направо ми се пресра сериозно, ти казвам, човек. Няма, изкараме акъл, трябваше да го убия!
Бо изкарам мякава човек, това беше несна. Шит, мен. Продължавам да чувам тук още. Кой е жив тук отдолу, бе? Има е хъскащо обаче някъде. А, ето го. Мисля, че съм натам, да ви кажа честно. Другото нещо, което забелязах е, че колата ни трябва да е тука. Колата трябва да е и тука. Нали? Значи правилно мисля. Аха, и сега, за да ми се получи схемата, трябва да сляза долу, защото тока мина на там и чак до края на мост трябва тя, после да се върна за колата. О май гад. А, не. А, да. Или не. Сигурно. Добре, значи тук се сейфвам и... Let's go. О, тук ще има босс файт, усещам го. Добре хора, тук ще е края на този епизод. Надявам се да ви е харесал. Бухайте лайкове, се видим следващия, така че чао чао от мен.